Добродошла со нас уште една од звездите на планета Pioneer Music. Овој пат Андреја. Здраво, Андреја, како си? Здравейте, благодаря, добре. Андреја, знаме дека не си за прв пат во Струмица. Имаш веќе неколку пати настапувано во Струмица. Па како ти се допаѓа овде и струмичани како публика? Публиката тук ми се вижда много гореща, много темпераментна. Сигурно се вече за трети път тук, така че смятам, че и този път ще си скараме много хубаво, много голям купон ще бъде. И така все пак сме си съседи, пък и знам, че има много българи тук също. Кажи ни, от кога точно се занимаваш со музика и што представува за тебе музиката? Вече твърдо така съм на музикалната сцена, вече 5 години. За мен музиката е всичко, дори още преди да се занимавам официално с нея. Това е моят живот, всичко, което обичам и искам да правя. За мен е много важно и песните, които правя, хората да ги харесат и да ги обичат както аз. Твоят последен албум Лоша, Да. наскоро излезе, значи. Защо е наречен толкова Лоша? Защото всички няма да е добра, лоша ще бъде. Самата песен, първата песен, която излезе заедно с албума, се казва Лоша. Така идеята за клипа, такъв беше идеята за текста, за всичко беше една препратка, че всъщност когато виниш и казваш, че някой е лош, той може би не е толкова лош, а всъщност е доста по-добър, отколкото го мисля, че е лош. Разкажи ни нещо повече за спотът на ова песна, защото е един наистина много впечатлив спот. Да, благодаря ти, това е най-мащабният спот, който съм правила. Малко е различен, защото досега, може би в нашата музика, изобщо в поп-фолка, рядко се засягат такива теми, по-исторически, малко като войни, и така нататък, малко по-дълбоки неща. Рядко се правят и исках да направя нещо различно. Беше трудно, защото имаше много тежки каскади по време на клипа, но се радвам, че стана хубав и че хората го харесат много. Кажи ни накратко, откъде са работката со светски познатият пеяч Шеги? Шаги, да. А какво за него? Кажи нещо повече, откъде дойде сработката? Това е много дълга и много пъти казвана история. С Шаги се запознахме покрай първата ни песен I Wanna в Майами. Тя беше заедно с Боб Синклер, не само с Шаги. И след това дойде идеята да направим и втория проект Шампанско.
Все пак ние с румънски композитори имахме гости, имахме общи проекти още преди това на английски език и така се стекоха нещата, че направихме този първи дует за Шаги и оттам се запознахме. Секогаш си различна во твоите спотови. На што се дължи промената на твоят имидж толкова често? Ами аз самата съм много различна вътре. Вътрешно се чувствам в моите емоционални състояния различна. И може би това се проявява върху моите клипове, нормално. Все пак ние изпълнителите, поне повечето от нас, искаме да покажем вътрешните си чувства. Отделно мисля, че винаги трябва да си различен, за да публиката да те харесва и да си интересна на публиката все пак. Що би им препоръчала за край на нашите гледачи? Идва хубаво лято. Сега им препоръчам да се подготвят за лятото, защото мисля, че ни чака едно много хубаво лято с много купони, много забавления. Само най-хубавото им препоръчам и да идват тук при винаги на българските изпълнители и се забавляваме заедно. Здравейте, аз съм Андрея, а вие гледате Тренди с Уиване. Толкова за денеска. Не забравяйте да не следите наредната среда в 21 часот. Чао от мене! Audio Jungle.